Така, това е кратък гайд за моя билд, който аз ползвам изцяло в дънжените. Друга не съм го пробвал. Честно казвам, нямам намерение да го пробвам, както и да е. Значи, това е хибриден билд с Warden, Sentinel и Purifier. От трите дървета се ползват разни нещица. Сега, основното е, че от Warden държим постоянно върху танка 3 хота. Ползва се Soothing Stream, Healing Spray и AOE, също ход AOE, Healing Float. Особено ако сте слабо гернити, както ти като хилър, така и самия танк, е добре с този билд, ако се играе, да му се казва да изчаква няколко секунди преди да пулне, за да можеш да пустиш поне един-два хода да вървят. Както знаем, Soothing Stream се стаква върху човека, който хилваме, най-често танка, до 4 стака. Повече няма. И да помпим, той не се увеличава повече от 4 стака. 4 стака на него, един Healing Spray и едно AOE. И се поддържаме тези 3 хота върху танка. Това в повечето случаи е напълно достатъчно. Хубавото на този билд, както знаем, че всичките му скилови са инстакаст и може да ги каствате докато се движите постоянно. Това е много лесно в дънжените, много го улеснява, защото може да се бягате спокойно от всичките гадости, които са ауета по земята, мобови или каквото и да продължавате да си хилвате таргета. Това е едното. Другото, което е, че Healing Spray ми е в макро. И по-точно, просто за да може да се каства с Mouse Over. Тоест, не е нужно, когато трябва да хилнете някой друг различен от таргета, в случая танка, не е нужно да селектирате от партито и него, че тогава да му каствате Healing Spray. Просто само заставате с мишка върху човека, който искате да му се пусти този ход и си кликате F-чето и му се кастват на него хода без да го селектирате. Така се спестява време, един клик време, което понякога е много дълго време. Хубавото по този начин, както е макото с Mouse Over, е, че по принцип, когато таргета е селектнат, в случая танка, като се кликате Healing Spray, се каства върху човека, който сте селектнали. Ако сте застанали върху името на някой друг, тогава върху него. А ако не сте застанали върху ничие име и нямате таргет, тогава се каства върху вас. Така че само с едно макро, 3 вида кастване имате на магията. Така, значи основното е, че се държим, нали, както казахме, 3 хода върху танка. Тук е за 2, защото не сме в парти с дъмето, някак да му пуска мало и ходчето. Така, хубаво е, когато танка още преди да пулне, да му сложите и от Purifier шилдчето. Ето го. По този начин и имаме и шилд. Не е фатално, ако не го пустите веднага преди пула, по време на пула също може да се го сложите. Знаем, че когато сложите шилд обаче, танка си има един дебъф, докато той не изтече този дебъф, няма как да му сложите повторно шилда. Вече изтече, пак може да му го слагате. Хубавото на шилда, че не е лимитиран само върху един човек да го каствате, така че когато видите някой друг от групата, че също има нужда от шилд, може да го селекнете и на него да каснете шилда. Примерно някой, ако прави някакъв демидж, поема и нямате време, примерно, да му касате други хилващи магии, хубаво да сложите едно шилд и тогава да му донапълните кръвта с някой хилинг скил. Също и така. Значи казахме, че се държим 3 хода върху танка,
държим си шилда. И в общи линии това е 90% от времето, докато играете с тези 4 скила са ви напълно достатъчни. Разбира се, от време на време танка поема малко повече демидж и кръвта му, примерно, ви винаги се стремите да е на максимално пълна, но в някакъв момент, примерно, не успявате да държите кръвта му достатъчно пълна с хотовите, затова имаме спам макрото. С него допълваме с допълнителни, по-мощни скилчета за хил, които добавени към хотовите, които тикат на танка вече, доста лесно успявате да му допълните кръвта на макс. В критични ситуации, когато танка наистина продължава да взима много голям демидж, примерно, имате така нареченото бум макро. Това нещо напълва на максимум танка. В общи линии, защото това е много хубав скил, много добре хилва. Проблемът е, че е с огромен кулдаун. И наистина само в критични ситуации трябва да се хилва. Всички тия магии до сега, които хилващи, които ги кастахме на танка, хубавото на тях е, че когато танка е с максимална кръв, част от хила, който отива върху танка, след като той е с пълна кръв, се разпределя на останалите членове на партията. Така че по този начин лесно хилват и останалите хора от групата. Но за да се случва това нещо, когато се каствате своите бъфове преди битка, тук допълнително съм сложил едно бъфче, казва се Shared Exceeds. Точно това бъфче трябва да кастате върху танка. И това прави хила, който е над неговата максимална кръв, да се разпределя на останалите хора от групата. Толкова за Single Target хила. 3 хота, 2 единични 1 AOE и едно спам макро, плюс shield, който бъде да кастате на всеки 20 секунди. Било на танка, било на други членове от групата. Следващото, което са AOE хиловете. AOE хиловете имаме първо този, който на Q съм сложил. Това са отново Instacast AOE хилови, които хилват всички. Но забележете какво става. 60%, 50%, 40%, 30%. Тоест, всяко AOE кастване, което доста добре хилва всички от групата, има големия проблем, че изяжда ужасно много от маната ни. Тоест, не трябва да се прекалява с AOE хила от това макро. Тоест, ако като цяло трябва да се стремим да успяваме поединично да хилваме хората, само вече когато наистина всички са поели доста демидж и няма как да сварите да излекувате хората. Знаете, че те скоро отново ще поемат демидж. Помните си AOE макрото за AOE хил на всички от групата. Но в случая имаме още едно AOE хилче, което доста помага в леко специфични ситуации. Това е Ripple. Ripple прави така, че клонира хотовете, които вървят върху нашия таргет на останалите хора от групата. Тоест, ние през цялото време се държим като цяло танка на таргет, на него се вървят трите му хота и когато при нужда трябва и останалите хора да почнат да получават хил, просто пускаме Ripple и той хилва и почва да хилва още 5 човека от райда или от групата. Лошото е, че има доста малък рейндж. Затова аз го ползвам в конкретни ситуации, сега ще изборя. Примерно, когато биеме пред последния бос в Exodus of the Storm Queen, когато сме стакнати на бюрото там заклещени
Тогава, когато малко преди да почнем да бягаме към съответните шкафове да се крием зад тях, тогава, нали, доста демидж получаваме. Каствам Ripple и по този начин за 10 на 15 секунди всички от групата имат 4 хода, които им тикват постоянно и ги ликуват. Другаде, където удобно да се ползва, ще дам още няколко примера, примерно в Imperial Core, още първия бос, когато се крием зад пиедестала в средата, сме стакнати близо един до друг, докато чакаме да се взривят ония неща от стените, също е удобно да се ползва Ripple. И така има ред други места, където трябва да хъгваме босови, примерно в определени скилови тяхни. Така иначе има много често ситуации, в които всички са близко един до друг до танка и можем да пускаме Ripple, за да вървят ходовете и по останалите хора. Така това много малко мана ни консумира, а доста добре успява да хилва хората. Ами в общи линии това с първоначално нещата за хилването, с трети хода, спама, AOE, хилванията, спасяващото макро за инста напълване на кръвта на танка. Още един кулдаун има, който е така за спасяване на танка в критични ситуации. Това е Healer's Covenant. Това има една минута кулдаун и в продължение на 10 секунди намаля с 40% демиджа, който танка поема. И не само танка, въобще на този, на който сме го каснали. Удобен и хубав скил, който също доста помага за критични ситуации, когато танка не успяваме да го хилнем добре. Пример давам, когато сме слабо гиърнити, отново в Exodus of the Storm Queen, когато танка има много малко кръв и резистанси, още във втория бос, когато го минаваме по ония начин, че оставяме някой да умре на дуела, тогава боса за 10 секунди е enranged и има доста по-голям демидж в продължение на 10 секунди. Този скил Healer's Covenant е идеален за там, защото реално му елиминира по-силните удари, които прави в първите 10 секунди. Това са нещата относно хилването. Също така много важно е, когато за хилъра да диспелва гадните дотови, дебъфи и тем подобни неща по хората от партито. За целта имаме две изчистващи магии. Едната е AOE, която до 10 човека от райда или цялото парти на практика ще им изликува, ще им премахне тия дотове. Хубавото е, че това нещо всъщност тиква два пъти в рамките на 3 секунди и всъщност маха два дота, примерно, от хората от партито. Има кулдаун 10 секунди. Важен скил е за оцеляването при някои битки. Следващото изчистване е единично, само една цел може да изчиства. Или можем да се селекнем човека от партито и да си го изчистим, което също между другото може да се направи на Mouse Over, но в случая се ползва едно много по-успешно макро за изчистване. Ето го. По този начин при всяко кликване изчиства първия срещнат от групата или от райда с нещо за изчистване. По този начин двама, ако има да бъдат изчистени, примерно AOE, клинзинга, вие в кулдаун, просто кликате два пъти това единично изчистване и така двама ще бъдат изчистени. Въобще не се спами, докато хората бъдат почистени. Или това спре да ви в кулдаун. Брейкфрит отново го имаме извадено, защото дори като хилър, дори понякога е по-важно да сме винаги на линия да хилваме и ако сме стъннати, рутнати или тем подобни неща, да се изчистим този статус от тук. Но
Както и да играете, винаги има момент, в който маната ви доста намалява. Но с това си имаме и скил, с който можем да възстановяваме маната си по 5% на всеки 10 секунди. Така, лошото на тая магия е, че като я натиснем, тя е чанелинг, не можем да се движим докато възстановим мана, защото като се движим, прекъсваме магията. Затова отново трябва да предвиждаме кога да я ползваме. Или докато се вървят ходовете на танка, виждаме, че той добре върви, пуснали сме му шил, дори можем спокойно да пуснем една 2 секунди да върнем някой друга маничка. Другия вариант е, когато бягаме от някои от механиките на босовете, примерно да се скрием за стена, чакаме нещо да касне. Отново е удобен момент да се върнем малко мана. Въобще, когато усетите, че имате възможност, а маната ви е под 60 или под 70%, търсете начин и време да се връщате по малко маната, защото не се знае кога нещата се влушат и ще трябва да прикаснете няколко ало и хила или нещо друго и да не се окажете притиснати от към липса на мана. Но като хила винаги е добре да си имате и шишенца за мана. С другите роли никога до сега не ми се е налагало да използвам колбички за мана, но при хилъра от време на време, макар и рядко ми се случва. Като бях с по-слаб гир, даже по-честичко. Другите неща са комбат реса и нормалния рез. Аз така малка слабост ми е, че не съм си сложил ходки за комбат реса, това трябва да го изчистя, защото отново се губи време да се леквате човека, който ще комбат реснете. Трябва да преместите мишката, да кликнете, да го комбат реснете, а тогава това може понякога да е доста критично и да е излишно бавене. Затова е добре да има клавиши за него. Дано не съм пропуснал нещо, но това е. Нека да го накратко да припомня всичко. Доста лесно за играние, просто поддържаме трите хода върху танка. Спамим се спам макрото, ако малко повече хил е нужно. Пускаме се винаги шилда върху танка. Не е нужно да го чакате. Винаги го държите на кулдаун шилда от Purifier. При нужда използваме бум макрото, просто помпим 2-3 пътя бързо и се напълва танка на макс. Клинзваме се. При голям проблем, при голям демидж на танка слагаме кулдауна за 40% по-малко демидж. Това е. Просто се въртите трите хода, помпите се спам макрото и при нужда се кликвате и АО и хила, ако няколко човека взема демидж. Това е 5 скила на кръст. Ужасно лесно е. Важното е отново да се направите с копчета, да не кликате по екрана, защото е добре. По този начин, ако кликате, просто елиминирате предимството на този билд, че всичко му е инстакаст и можете постоянно да се движите, защото иначе ако трябва да се кликате с мишката по екрана, просто става лудост някаква. Екран ли да въртите, да бягате ли, да натискате ли по скиловете. Както и да е. Ами, това е. Надявам се, че всичко е било ясно.